Какво става, хора? Аз съм Цех Тежи и добре дошли в новият ни клип на FIFA 19. Той ще бъде на наградите на Division Rivals. Така, сега да обясня, не съм играл FIFA сериозно, говоря сериозно, от тази седмица изобщо не съм играл сериозно, наистина. С Division Rivals съм стигнал до Division 3, ранг 3, не мога и да говоря, забравях вече FIFA-та. До ранг 3 съм стигнал, надявам се, че съм стигнал, защото вчера бях с 2000 точки отгоре, надявам се, че да видим, да всъщност, че не съм паднал в по-надолу, добре, не съм. Така, тук наградите са отвратителни, хора, но наистина последните, тази седмица просто нямаше кога да играя и нямах някакво нещо, не е като минали седмици, наистина, ще вземем тия, разбира се, когато има повече пакети, нещо не ми се играеш така както преди, почнах си една кариера да си игра, понеже ми се цъкаше кариера, не ми се игра от Ultimate Team, защото наистина много се нервирам и затова си почнах там една кариерка, която ми се получи много добре и в момента Ultimate Team ми е на заден план и в момента си цъкам кариерката, да ви кажа честно, и играя сам, и ще играя само Foot Champions, наистина. Не мисля, че има смисъл да игра Division Rivals. Смисъл, то, че има смисъл, има, но аз нямам време да влизам в ранк 1. А знаете, че да влезеш в Division Rivals в ранк 1 си е най-добре. Аз не мога да влизам там, понеже не мога да игра толкова много мачове. Наистина не мога да смогна. Така че за момента ще игра само в Championsите. Което не мисля, че... Не, вас всъщност няма какво да ви притеснява. То мен може да си ме притеснява. Клипове ще си има, разбира се. Сега като направя този клип, веднага го качвам и до вечер ще си отворим наградите от Foot Champions. Стигнал съм до гол 2, ще ви обясня на клипа си за Foot Champions, какво се случи миналата седмица, защото наистина не си изиграх всичките мачове, ами беше най-добрият Foot Champions, който съм имал някога. Така, да започваме, хора, 2 Rare Gold пака и 2 пак, които са от 25k и 2 Rare Players пака, които са от 50k. Да видим дали днес ще имаме късмет, последния път и предпоследния не съм избил абсолютно. Нищо, наистина нищо, поне доколкото си спомням, не ни се беше паднал нищо последния път особено. Май, даже аз не го и снимах, знаете ли, всъщност това ми бяха наградите от склабата. Добре, няма значение. Да видим днес дали ще имаме късмет, отваряме първият пакет. Може ли тук да има 8-6, то вече май са го променили, аз не мога да знам кога има 8-6, така че ще видим. Не знам кога ще има и борд, тук няма да има борд. Да. Доколкото разбрах тая чертичката долу, където обикаля е така, май трябва да е малко по-бърза, това аз лично мое мнение, защото вчера гледах този Кастро, не мога да не го знаете Кастро, стримваше и поне гледах там при него как се стават работите, моли ми е само InSquad Fitness, обаче нещо не го разбрах. Това е Untradle, моли поне то да го преместиме, да го видим ползен. Добре, еми първа пакет, нищо, Ленгле. Все пак Rare Gold пакове са това от 25k, не мога да очакваме нещо сериозно, но да видим, вторият Rare Gold пак. От тук не си спомням някога да ми се е паднал нещо, но мисля, че Суарес едната година ми се е паднал от тук. Отново няма да има борт. Довинк. Аз в момента ми е много гано, понеже някак си са направили картичките са по-големи, им е нерви, защото някак си са прекалили. И това, че не... Ого, добре, 4 склад, видите, са доволен съм. И това, че не излиза, че ми 8-6, малко ме нервира, да ви кажа честно. Защото, може би от една страна е по-хубаво, но пък от друга някак си ме изнервя. Защото преди поне като знаех, че 8-6, така, не знам, извърши ми по-хубаво отвътре. Да видим сега обаче. Два пакета от 50к, което не е изобщо малко. Да видим дали ще имаме късмет. Отварям първия. Последните два пъти, като не гледах, един път ми се падна леге. Ето го бе, 8-6! Е, как ще не се вижда? Вижда си се. 8-6, това ще бъде обикновена карта да видим какво. Бразилец! Моля те! Неймар! Неймар! Yes! Yes! Yes, кампанията, бе! Yes, Неймар, бе! Ето го бе, ето го! Неймарката! Yes! 92 overall! Неймар! Yes, бе! Yes! Аз нямам думи. Нямам думи. Не знам колко пари е, но... Yes! Yes! Браво, бе! Неймар 9-2 overall! Yes! 92 overall Неймар, повтори го 6 пъти, обаче... Абе! Те награди са untradable! Аз не мога ползвам са. В смисъл, не мога продавам, гледай колко съм прост. Абе, аз забравих! Не, нищо, Неймар! Леле, колко си скефи, че мога продавам, той е сигурно 300-400к, мой получи, не знам. Нищо, поне Неймар! Не мога да се оплаквам изобщо. Неймар, да видим дали вътре ще има нещо. Явно, че ще трябва да правим нов отбор. Да видим вътре. И Сократис. Добре, Неймар, колко... интересно ми е колко пари строя принципно. Майко мило. 600к. 600к, аз не мога да го продам, вие представяте ли си, леле майко. Щях да изкарам 600к, той строя почти колкото легендата, почти колко балък. Добре, хора,
Важното е, че ще оправим малко отбора, защото наистина е. Сега вече ми се доигра Ultimate и това го казвам абсолютно сериозно. 5 звезди на уиквута, 5 звезди на скил мувса, въпреки че аз не мога да направя нищо друго, освен да замахна, защото не правя финтове. Погледнете му статовете. Уникален Неймар. Нямам думи. Абсолютно съм доволен от тези награди за гол за ранг 3. Добре. И ни остава още един пакет. Явно, че може да се вижда кога е 8-6, защото миналия път... Чайте, всъщност, знаете ли какво? Нека върнем то, че има лоялити. Така, наистина мислих, че не може да се вижда кога е 8-6, защото така разбрах, доколкото... Да разбрах, защото вчера ми казаха моите приятели, че не може да се вижда, но явно, че може. И ни се пада Неймар. А между другото, то ляво криво бразилец друг май няма локаут. Не, всъщност май има Коутиньо, нали? И той е локаут. Леле, добре, че ми се падна Неймар. И последния пакет, хора. Да видим тук дали ще има 8-6+. Добре, няма да има 8-6+. Поне борда е, надявам се, няма и борда е. А, не, борче. О, информ! Да видим кой ще бъде. Англичанин. Съта... Шеффилд Юнайтед. Май. Да, Шеффилд Юнайтед. Шарп. Добре, ако не е друго, информ. И него не мога да продам, вече имам 3 untradable информа в клуба. Дали мога да има още някой борд вътре? Моля ти се. Добре, и Храдецки, и Стротман, отделно се падна и Бауман, и Алан, и Морил, които не са лоши футболисти. Добре, хора, абсолютно съм доволен от този пак опенинг, тези награди, той не е пак опенинг. Нямам какво да кажа, Неймар, ще си правим едно футбол, въпросът е как ще го направя, ще го измисля, но наистина в момента ми се доиграя резко Ultimate Team. Е това е хубавото. А представете ли се, ако може да го продам, щех да взема 600к, брат. Добре, хора. Това ще бъде всичко от този наш клип. Я, какво е това, бе? Я гледай какво имало, бе. Това чак сега го разбирам. Това имало ли го преди, бе? Добре. Това ще бъде всичко от този клип, хора. Надявам се, че ви е харесал. Завръщаме се с... Ударно се завръщаме. Жалкото е, че не мога да продаме Неймар. Но пък може да го ползваме. Което е още по-добре, защото Неймар според мен е един от най-добрите футболисти в... Тази FIFA чайт, само да видим. Интересно ми е как ще го сложиме, как ще го вържеме. Принципно мога да, нали, да си го вържа с Фабиньо, но май ще трябва да се взима Кавани или Мбапе. Някакво нещо такова ще трябва да го измислиме. Чайте, че аз се побърках тук, не мога. Как беше са? Трябва ми голд. Той, чакай, направо ще напише Неймар. Само ще чакате една секунда. Искам да видя как може да го свържеме, защото ми е интересно. Мале, погледнете го. Майко Неймар. Добре, например, ако го сложим тук. Тук можем да си вземем Мбапе, тук може да сложим Кавани. Добре, може да се измисли много, може да се измисли отбора, това не е... Също сега мога да си върна и фирми, но... не мога, защо да не мога. Добре, мога и да го измисля, хора. Това ще бъде всичко от този, казвам го вече за 6-ти път, надявам се, че ви е харесал. Падна ни се Неймар, за съжаление, пак казвам, не мога да го продаме, но такъв е живота. Не мога да се оплаквам. Това ще бъде всичко от мен, хора. Чао, чао.